Значи, много хубав магазин, който тя наема. Митко, мюти се някъде от на бюро на играта, географията мюти се от телефона. Дай, чуваш ли ма? Ало, Митко! Митко! Този магазин е някъде на Чуваш ли бюро на ма? географията. Чуваш ли ма? Да. Много ли е шит? Какво? Много ли е шит? Ама, много е шит да ти казвам, ама Ами това брат, са ти не ме чуш просто- с другия микрофон, найди. Добре сега, дай да видим сега, дай да отидем на брейк рума. Трябва да таковаш латка, да изчистиме кръвта от миналия умрял човек. Знаеш, сега си изплюх дъвката, за да говоря по-добре. Защото говоря като пълен галош. Окей. Ами... Гъм... Брат, стига, ти трябва да е за дистракция. Той е за дистракция. Знам. Има някакво лице! Какво? Не бе, ти няма да стресни спокойно. Я... Брат, what Добре, чай сега. А! Дай на ноут с борда, изчисти той. Изчисти тук кръвта. Няма да топна такова Г. Не бе, не. Дистракция, да. Но, use the trash bags to throw out да нещо си там. Кръвта. Южо трябва да take empty trash. Брат, какво се е случвало даже тук, бе? Ами миналия онър е умрял. Чуя се какво го е нападнал. Някакъв паяк огромен. Тъй, сега да видим. Mob the blood, restore the incomplete. Трябва да таковаме шелфа. Мале. Какъв елф? Шелф! Ти го прави той. Добре хора. По-голям паяк от оная ми работа ли? Го е нападнал. Ами... Да. Твоята една работа е много малка. Съжалявам да ти го кажа. Ще го видя. Ще цензурирам много още. Днеска, 93-та година. Чакай! Много интересен UI. Да, рестокна. Я погледна. Няма никакви кончета. Трябва да рестокни магазина. Окей. Employee. Чакай бе, Митко! Аз съм рестокнал. Don't let it hear you. Един огромен паяк, да. Сега дай да таковаме инструкциите. Spider-Man. I'll slap you whenever I can. Прочети ли го? Да, почуете го. Супер, сега да... Идват. Идвайте, кошари, отворили сме, ето го някакъв полицман. Ай, сваим полицай. Драйвен... Забравих писента някаква на немска беше. Well, now you... Окей. Чакай, не го такова е още. Alive. 39-та година. Шериф, often in new reform. Шериф. Чай, чуям. Стига си яуи! Just wash him. Nice, like. Опа. Добре. Ако се окаже да е такъв. Gun unlocked. Не бе, не го такова, пази патроните. What the fuck? Shoot or no shoot? Не бе, чакай бе. Shoot. Бе, пази, чакай. My last night at the hospital just... Бони Макри. Alive. Чай да видя дали изглежда на снимката толкова. 1967. Окей, добре. Ще се Ай, бяга от тука. И сега то ще спални брат, ще се насерем. Не знам. Кой? Ай, то ста пак. Чакай да таковаме. Бота ли да можем да... Да го хвърляме и да ги... О, what the fuck! What the fuck казва брат? Чакай да го гледам, чакай, гледай му снимката дали изглежда. О, фалшиво е. Да. Стреляй. Ей, нещастник. Какво са прави, же, Педро? Чакай, аз ще рестокна, ти говори с тази. Ясно, каква че
Много е. Митка! Ти какво ще го правиш? Моля те да го цензурирай. Просто го направи. Ще ме накараш да го цензурам. Окей, цензурам го. Ту-ту-ту-ту. Не ще цензурира, брат. Цензор. Рулета ганг. Гранг. I'm Хиляда... a flight attendant. Why would I be dirt? Ти ротени на Чакай, понитейл. опа, без камятко. Я чакай сканера отново. Тя има ли понител? Да, понитейл. Да, понитейл е, да. Само да ти кажа... Ма значи е излагала, че е онуй. Излага, че е плъмбър. Колко два меля? Изхвърляш Да букука. убия или не? Еми... Щом, чакай да я видя. Има, виж, ще снимка, виж тялото и... Чай да видиме... Тя е... Джг... Не я убивай. Пустай я. Often dirty. Тя е flight attendant, пък той на occupation пише plumber. Значи какво е? Да, убиваш. Не. Да бяга от... А сега такова и, като свършим шифта, дай, хвърляй букуците. Не! Окей. Ма е хубаво да имаме. Оф, стана дя. Аз съм да фо... тя ще е чудовище. Сега ще е той чудовище. Кажи ми Тя ще като... дойде от теб. Чакай, аз ще дай да го таком първо тука. Да рестокна. Дай ми време да рестокна. Честно казвам, буквално. О, мале, облизах си. Не, облизах си микрофона. Много си гладен. Ех, ще е. Да, Айде, Митко, бе, пилешки. Митко, чакай, не го такова. Чакай, аз ще изкарам оръжието. Тръгвай, напреде, аз ще го убивам. Окей. Оставка. Приготви са. Приготвен съм. Джамнате, бягай! Бягам. За да ме уби. Помощ. Не мога, джамнато ми е! На колко хелци? Пак беше притъвдание. На колко хелци, че? Не ми дава никакъв хел. What the hell was that? Чай сега. Прея го такова, що да го апруваш, аз трябва да дойда да видя, защото... Ма се притеснява този. Тоест не е толкова висок. Чакай. Да дойда първо. Да таковам ресток на всичко. Дай да му сканирам ID-то 20 пъти. Insurance sales. Чай да го видя. Кевин Такова не е. Ларсън. Often informal wear. Да. Добре, прилича си. Да, прилича си на снимката. М, Live. It should Чай да show го питам. 24 of April. Да. Това е 1 април е. Да, точно така е. Да, добре. Транзакция. Я хвърли букука. Я ще помогна. След като свършим. Акшн, да е. Да, пето казах. Идвай да помагаш. С букука. С буклука. Знаеш, че съм буклукджия. Знаеш, че съм буклукджия. Аре, няма. Дай Дай да добри. тръгваме. На той, към букука. Аз съм най-добрият О, what the fuck? буклукджия. Виждаш ли го Какво той? видя, бе? Да, знам някакъв тъп призма. What prison? Сега ще избяга. Ей, Джингъс. Дай да го игнорираме. Ей, Джингъс. Head to the басаре. И сега ще не изненадаме. Още ли е там, бе? Май да, още е там. Брат, просто аз съм. Добре, хора.
За сега спечелихме End of the Night $50, не? А не 108. Human? Да, Фло Долсън, Human, Хилнат, този Натан, този там. И да, ние сме добри, бе, брат. Виж ни, професионали сме. Давай next. The real one is disease according to a computer. Окей. Добре, Митко, дай тръгваме. Аре, Да видиме боса какво ни е дал аутиста. Не, аутиста, ама... преди да му се обадим на шефа и да му кажем: Ало, бос, Не, да му кажем... I have a problem. Да му кажем... Значи, ако видим някой, който... Аз съм... Той просто е дърта пиянца, която пи... Такова, която пи... О, Чакай да лично, че е дърта пиянца. Роджер... Какъв е тос? Роджер Роджер Конрой. Конрой. Рета... Occupation, retired and living in the dream. 1900... Мащаци! Окей. Shut up and ring me up already. Чай го погледна. Еми като е тъп тос. А не мога ли зумна в лицето му да го видя? Не бе, не. Добре си е. Ай, пускам. Да, добре си е. Обаче е супер такъв. Имаме Пиянка, трапове. пиянка. Пиянде. Дай да вземем нещо от шопа, продукт. Брат, аре да месъпнем едно да видиме боса кафе или не. Взимай само Планки, пратки. трапове. Взимай храна. О, what the fuck, нещо ма бутна. Имаме пратки. Аре, карай! Чуфлек. Аре, гав. И хвърли. Къде бягаш, бе, и нещо? Какъв ти е проблема с доставчика, бе? Искам да го хвана, да... Why do you hate him О, so не, much? о, тъс е май. Тъс ходи много странно. Аз съм магистрална 20 часа и да. И моля те, цензурирай го. Каране е написал даже. Дрисля. А не повече. Значи математиката, значи 74-та, днеска е сега в играта е 93-та. Значи, тя на колко години е? На 19 години. Не, няма да е на 19, на по-малко е. Не, чай сега, виж. Значи... Добре, та се окей, май. Чай, Джудив Съмнявам се. Калхун. Джудих Калхун. Брат, дай първо да ресърчнем, дай да я разпитаме. Първи до четвърти клас по-английски. Да, хайде да бяга от тука. Нали? Ами, kinda. Брат! О, слад! Брат, това е жена, да ти кажа. Ко се слатваме? Педро. Да, ако не е жена... Да, жена е. Райан! Райан Хоут. Но... Чая претърся. Сега на две монетки. Това е малко притеснително, нали? Добре, давай. Ако имаме грешка, значи знаем, че е заради него. Накрая ще видим заради колко, който... Знаех си! Да! Не, просто Tor Generator не реши да столне. Стол. Демек да са на Кенза. Ясно ли че? Да. Ето ти. Изкарвам си оръжие. Аз изкарвам оръжие. Къде си?
Аре, бе да такова, къде бе? Тука. Тука. Настрелахме та, бе. Ол хен, двама човека ни трябват. Чела. А, двама ли? Ох. Някой идва. О, тафа! Дългуч. Той не може влезе! Аха! Слабак! Да бяга от тук. Ти да си го казва ли кой буквално е? То съм от Джоуз Дайнер, значи него трябва да го пилнем. Преди даже да помислим, трябва да го екзекутираме този. Брат, о! Джоуз Дайнер. Аз. Брат, знаеш как ме стресна тост? Брат. Гледа ме, брат! Знаеш как ме гледаше в очите? О. Чакай. Джейд. What the fuck? Я чай да го гледам таз. Джейд Сентуар. Тъс е тук, тъс е черна. Тук е бяла. Майкъл Джексън референс? Да бяга от тук. Брат, искам да я Искам да я Ей! Майка ти насрана, майка ти насрана, майка ти насрана. Би го този, да бяга, да умира. Ей, майка ти умряла. Ко ми краде? Знаех си. Ето е капани. Знаех си! О, не! Знаех си, я. Митко. Първо ден, месец и година. Затваряй всички. Имаме мотивационен постър на Инди Хоум. Да знаете, че може да се таковаме, да се смеем малко. Митко, взимай тук, взимай. Взимаме си каквото награбим. Не е постера. Качай тук, аз се качам ей тук, бе. Чакай, стой тук, затвори вратата. Тя затворя. Не затваря, ей, сложи се хубаво число от трапа, ма трябва го таковаме. Как ще... Планк. Не бе, другата врата не дей, да му избягваме. Значи. Сега тук ще е по микрофона. Тихо сега. Да викнали. Ани пикни. Вика. Бягай! Малко се микрофона. Би го неговата мама! Ей! Майка ти... Умирай, бе, чудовище мръсно! Бягай! О, брат. Help me! Давай! Thank you, брада. Thank you, брада. Дай да сега да видиме, дай да таковаме да изчистим, да проверим какво да сме таковали правилно. Решете дом. Дай да почистим първо и преди да тръгнем. Ще изчистя кръвта. Аз ще съм... Е, тук при мен! What? What the fuck? We recycle peoples. Чай сега да таковаме продуктите, да ни е готово. Да таковаме продуктите сега, да ни е Брат, това съм аз на село буквално. Това съм аз на село, когато ще навънка да пикам.
Буквално спринтвам. Митко, ала ми помогнеш с продуктите. А какво мислиш, че ще правя сега? Дай да лепна Indie Home и дай... Аз ще лепна Indie Home. Брат, аз лепнах Indie Home и там. Ще ли да? Брат, не мята на Indie Home. Я чакай да направя тъмнила. Да те снимам. Пуснахме, бей. С Judith също я пуснахме. Този Human Hold го пуснахме. Този не го пуснахме. И 4 чубани два допългангъра допуснахме. Вау! Много забавно, брат. Да, ама ние колкото... такова ще е много по-фън да ги убиваме боса, нали? О, брат! Най-тъпия ден на работа. Нощната смяна. Мраеше... Днешния персонал ни е оставил Indie Home пакет. Ето Ланфор да прави собствено. Латка. Педро, стой така. Е така. Камен. Латка, стой така. Yes, amigo, don't mind me. Let's hit on stop moving, baby. Esteban Morales. Ами, Retired Construction Worker. Значи Демек е строил сгради. Very short. Ти. Worked long years. То се реален. By the way. Чая да го такова. Що? 1 часа буква. Ти забеляза ли? Чай се стреснах, чакай, стой. 1933, добре. Cheerful. F. Cheerful е. Добре, да, защо не го питахме, защо е черфул? Добре, заслужава да го ставаме. Пускаме Много ли? невинен изглежда. Прекалено невинен, да, прекалено невинен е този. Сега играта ще кай? Не. Има и Постери! И постери също има. Good boy. Да направим цялото да е в Индико. Indie Home. Просто напиша Indie Home. Тя напише Kill the monster and get Indie Home for life. Hey, I'm back. Нема ебе. Те пак ще се появи той тъпото създание, грозно дръпнато насрано на Кензаро. Да, този изглежда... Да. Гледам камерата и тя ще се появи той създание. Right, hey, who are you? Guys, back away! И го изкорниха. Жал ме е за него. Оди, дай, настрой капанте! Дай, капанте! Капанте! Как? Провокът много. Никак! Изкарвай оръжието. Трябваме. Ето тук за тези кашони. Да, не, тази... 8, 7, 6, 5. Много не знам как да не го провокна. Да му кажа ли нещо? Чакай. Продавам кебабчета за 5,99. Продавам кебабчета за 5,99. Има ли някой? Кебабчета ли раздават тука, бе? Ушари! О!
Продавам кебабчета за 5,99. Само в... Продавам кебабчета за 5,99. Продавам кебабчета. Р. Продавам кебабчета. О, shit! О, Хелсинки! Да, моля, помогни ми, бъди! О, Райф, надгеле изчезнаха те гадните чудовища. Макар ще там ръчни. Брат, what the fuck беше той? Брат, аре аз такова мас чистя. Ела, от мен да видиш нещо много. Чакай. Як историк. Това създание ни обича. Буквално направил сърце от монети. Аре. Брат, виж как ма гледа? И въртя в главата 360 градуса, бе. Чакай. Това монети. Я го гледай. Някаква Я го монети. гледай. Брат, защо замърсяваше тук що... Among Us. Among Us. Us. Чакай. Идвам. What the fuck е той? Реклама? Уху. Дай да видим кой е бил Гунгъл. И нека да видим кой не е бил Гунгъл. Допългангър. Хюман. Допългангър. Човек. Допългангър. Хюман. Ма ние не го убихме. Ага. Финиш гейм ли? Еми хора, това беше клипа храна. Надявам се ви е харесал. Ако е така, моля абонирайте се за канала ми и лайкнете ми видеото. И това беше от мене хора и чао и до следващия път.